Искаш ли да оставя тук нещо и от мен? Коментарът ти за мача? Не ми се говори. Втори път получавам пригола, тежко ми е. Има и такива мачи, както се казва. Неприятно е, но пък... Ай, може да не се случи. Но пък знаеш, че имаш и такива, които веднъж те погнат. Знам, аз никога не съм укрил и никога не съм бягал от отговора. Трябва да се случи явно в този матч, случи се и от тук нататък, къде е вече да продължаваме. Това е виновни сме. Въпросът беше, че така, медиите направиха, че Спортинг все едно, че е отбор от В група. Заради това е силен Левски и доказва го много пъти, че след такива матча успява да седи. С автобус, дълго пътуване. Приятно, неприятно да дойде толкова дълго пътуване. Да им кажа, освен да им се извиним, друго да им кажа и да ни подкрепят дипломата. И моето сърце. А сега каква грешка? Много опасно, внимание! Удар и отново Георги Петков, титан, великан, браво Георги! Искаш ли да намерим Свили, който влезе преди малко? Е, това е най-добрият човек, най-добрият футболист днес в мача, се казва Георги Петков. Ай, Боже, да не се случи.